глупава, че ако в лаптопа ти има бъгове, тя го пръска с инсектицид. Тя наистина излез с компютрите. Казах, че мишката е щупена и я занесе на ветеринар. Сестра ти? Не, да се Сестра ти толкова ниска, че се спъва в памперса си. Искаш ли да чуеш и друго смешно? Знаеш ли защо те подложих на това днес? Защото използвах само едно емоджи със сърце вместо спри. Добра ли си? О, това е ужасно. Трябва да бъде допезен, ако иска изобщо някъде да справи с душа отново. Да, за мен е голяма чест, принцесо. Тя да не... То съжалява, скъпа, но бабата до вечера и не намерих нищо по-добро. Извинете, на мен какво ми е?